категория до 93 кг от Пловдив в червения ъгъл Георги Тодорчев. Първият от опонентите в него е Георги Тодорчев от Пловдив, местно момче, което е посрещнато с овации от пловдивската публика. Да видим обаче кой ще е и неговия опонент тази вечер. Още един състезател от Пловдив, който ще имаме възможност да наблюдаваме. В предишните части имаше още двама представители на домакините. Сега е ред на Георги Тодорчев да покаже какво може. Звуците на AC/DC със сигурност го вдъхновяват. Георги от Пловдив. Неговия опонент в синия ъгъл тази вечер от София Костадин Комов. Ето, че е време и Костадин Комов да се появи на сцената. София е мястото, откъдето той идва. Нека видим какво ще ни представи Костадин Комов. Категорията е до 93 кг. Правилата са на ММА. Георги Тодорчев срещу Костадин Комов. Виждаме и кой е съдията. Гилбърт Айван, 2 рунда по 5 минути. Да видим дали зрещето тази вечер също ще бъде на лице, както бе, разбира се, предходните седмици. Време е този двубой да започне. Георги Тодорчев в червения ъгъл с сивите гъщета. Костадин Комов в синия ъгъл с червените гъщета. Всичко е наред. Срещата започва. Опит за ляв прав от страна Георги Тодорчев. Добре е избегнал удар обаче Комов. Според може би ще се опита да атакува пловдивския си опонент, който е супер подвижен, поне според мен. Голямо бягане по ринга настана. Много динамично обещава да е тази схватка, но за момента ударите са дефицит. Дали пък няма да дойде момента, в който Гилбърт Айван ще призве двамата бойци да влязат в схватка, тъй като твърде много време те лазят, бих казал, по нервите на пловдивската спортна общественост. Добър ляв прав от страна на Тодорчев. Той обаче не попадна много добре в целта. Публиката вече започва да окуражава двамата да започнат да се налагат. Добра атака на Тодорчев. Завършва движение, чисто удар с лявата ръка. В крайна сметка ударът без дясната. Добра контракция. За пореден път на Тодорчев. Пореден ляв прав намира целта. Тези десни крошета на Тодорчев обещават да са много опасни. Ето сега да удари с лявата ръка. Още един. Тодорчев налага предимство. Предимно на боксови умения залагат двамата състезатели. В момента виждаме, че софиянеца вече е с разбит нос. Няма и как да е иначе след това мощно дясно кроше на Тодорчев. Доста динамична схватка, само че Георги Тодорчев е единствения боец в нея, който прибява до по-сериозни атаки. Виждаме, че Костадин Комов предпочита да се отбранява, но явно дома и стените помагат. Георги Тодорчев е окуражавал от местната публика и да сега се справя по-добре с задачата си. Пореден ляв прав. Наистина много тежки удари на нас и Георги Тодорчев в последните няколко минути. Белезите по лицето на Комов са явен атестат за това. Пореден ляв прав. Доста безпрепятствено вкарва удари в главата на Костадин Комов, в случая Георги Тодорчев. Лоу-кик от страна на софиянеца. Ето сега двамата се щепкаха един в друг. Тук Костадин Комов затисна съперника си до Ланарика, но сякаш няма ясна идея какво да прави от тук нататък. Идеята му бе сравнително ясно, опита се да тръщне Георги Тодорчев, но
Не успя да го направи. Доста кръв вече по лицето на Костадин Конов. Трябва да има медицинска пауза за софиянеца, който е доста разкръвавен. Гилбърт Айман видя това и в крайна сметка прекъсна за момент срещата в първия рунд. Ще бъде почистено неговото лице, след което двобоят ще продължи. Наистина динамичен матч, в който боксовите умения излизат на преден план. Освен един лоу-кик на Конов не сме видяли нищо друго, което да е извън бокса. Пореден ляв прав от страна на Тодорчев трябва да направи нещо. Костадин Конов, ако не иска да загуби безславно тази среща, може би няма и помен дори от добра дефанзивна тактика от страна на софиянеца. Ето пореден удар отнася този път с дясната ръка. Вариантът на Костадин Конов е да контратакува по някакъв начин, а не да се пази постоянно през цялото време траяне на срещата. Това не се харесва никъде по европейските и световни бойни арени. Доста плахо като жени подхожда Конов и отнесе още няколко крошета. Това бе наистина болезнено. Сега успява да удържи за малко своя съперника. Виждате как капки кръв от носа на Конов се стичат по гърба на неговия опонент. Да, това наистина бе зрелищно. Остават броени секунди до края на първия рунд, който бе интересен. Поне за Георги Тодорчев. Костадин Конов едва ли има много поводи да си спомня добро за тази първа част. Фактът, че все пак той невероятно ще да приключи, е успех за него, тъй като безспорно бе на губещата